се чува всички софиянци. Тази жена е от София. И тя каза, че Бургас трябва да приеме Евровизия. Бургас заслужава да приеме Евровизия. София или Бургас трябва да приеме Евровизия? Бургас! Бургас, нали? 100%! Айде Бургас! Тука! Евровижън 27. София or Бургас? Бургас! Бургас, естествено, че Бургас! Ама разбира се, Бургас е най-готиният град, много ясно. Естествено, че Бургас. Ето това е едно доказателство, че Бургас е достоен, има възможност и заслужава да получи домакинството на Евровизия. Между другото, ние имаме супер много музикални фестивали. Ние сме домакини на страшно много събития. Не виждам причина Бургас да не е домакин на Евровизия. Мислите ли, че Бургас трябва да приеме Евровизия? Да. Ние сме Защо? от София. Тук е по-хубаво. София или Бургас? Бургас. Това само искам да се чуят всички софиянци. Тази жена е от София. И тя каза, че Бургас трябва да приеме Евровизия. Бургас заслужава да приеме Евровизия.